Благодаря, че прие моята визитка. Това видео ще бъде много кратко, не се притеснявай, ще бъде кратък. Казвам се Марко Мусумеси Дагата. Аз съм предприемач, икономист, финансов анализатор и главен изпълнителен директор на проект Bitcoin Skay. Ако искаш, можеш да намериш информация за мен в Google. На 50 години съм и през последните 5 години изучавах с голямо внимание децентрализираните финанси USAND и Bitcoin BTC, финансовата система, която днес движих целия свят над $100 милиарда на ден. Когато през 2009 година ни предложиха биткоин на цена от няколко стотинки, почти никой не купи, а днес един биткоин струва над $60 хиляди. Този влак вече го изпуснахме преди години, но днес има нещо, което все още никой не е направил, а именно да се изгради екосистема за подкрепа на биткоин, която да позволява на обикновените хора без опит да печелят ежедневни награди в биткоин, участвайки в нея. По тази причина, заедно с екип от икономисти и финансови анализатори, създадох 2 криптовалути за обслужване на Bitcoin BTC, които съставляват тази иновативна екосистема. Първата се нарича Bitcoin Skay и служи за разпределение на 5% от ежедневните награди в Bitcoin BTC на всички свои притежатели. Втората криптовалута се нарича Satoshi Key, в чест на Сатоши Накамото, създателя на Bitcoin BTC, която служи за предоставяне на достъп до екосистемата на Bitcoin Skay. Хора с много малко финансови ресурси, които ще могат да участват, като инвестират само няколко цента. Не съм тук, за да ти продавам нещо, а за да ти говоря за моето творение, екосистема, която може да повтори за втори път успеха на Bitcoin BTC. Чрез 2,1 милиона Bitcoin Skay, криптовалута, която в момента струва само $0,25 и чрез Satoshi Key, друга хипердефлационна криптовалута с 21 квадрилиона, която струва 100 милиона пъти по-малко от Bitcoin Skay. Както виждаш, говорят и за инвестиране на стотинки, както когато се роди Bitcoin BTC през 2009 година. Ако си предприемач или обичаш предизвикателствата, те каня да се запознаеш с моя проект на официалния уебсайт Bitcoin Finance и ако ти харесва, което четеш, те каня да участваш с едва 0,10 евро или с каквато сума предпочиташ. Важно е да участваш, инвестирайки сумата пари, която можеш и която не ти е необходима. Не съм тук, за да обещавам богатство на никого, а за да разбереш мащаба на проекта и да си направиш изводи. Екосистемата на Bitcoin Skay е децентрализирана и свободна, което означава, че е напълно независима. Няма компании, нито финансови институции, нито банки, нито някой, който да пази твоите пари. И си единствената личност, която има контрол над своите монети. И само ти решаваш кога да ги продадеш или да ги съхраняваш колкото време пожелаеш. На уебсайта Bitcoin Finance ще намериш цялата информация за проекта. Има и видео за начинаещи. Запомни, че това видео не е финансова оферта нито препоръка за покупка, а представяне на децентрализирана екосистема за подкрепа на Bitcoin BTC, където, ако желаеш, можеш да участваш. Защо го правя? Поради чиста страст, адреналин и защото можем да създадем заедно финансова екосистема, независимо от банките, извън системата, и по този начин ще направим история и ще бъдем запомнени през вековете. Казвам се Марко Мусумеси Дагата и те каня да потърсиш името ми в Google, за да видиш, че всичко, което правя, го развивам страст, знание и професионализъм. Бих искал да се присъединиш към мен, качи се на моя кораб в това велико приключение, където не само ще се опитаме заедно да повторим успеха на Bitcoin BTC, но и ще научиш ново понятия за блокчейн и децентрализирани финанси, които са настоящето и бъдещето на нашата икономика.